Това е свинско ухо. Това е свиня. Ухото е колко главата. И сега момчето изглежда много развълнувано. Май много иска да пробва от свинското уше. Май много иска да пробва от това свинско ухо, така че нека тестваме колко иска. Седни. Долу. Стани. Стой. Център. Хе-хе-хе, стой. Горе. Горе. Слез. Седни. Стой. Лапа. Лапа. Браво. Стой. Хил. Оля-ля-ля. Уля-ля-ля. Стой. Седни. Влез. Сега го мък. Влез. Стой. Седни. Марш. Браво. Стой. Седни. Ела. Май си го заслужил, хото.